Представи си како пено живо пиле да умре, после пак да се соземе и да почне да кълве. Кон излязъл на полето, глътнал въздух и умрял. Възкачил се на небето и какво ли там видял? Ангели крилати играят бейсбол, черни дяволи рогати вихрят се в рок-н-рол. А стига бе! На-на! Скелет костите си клати и ги слуша как грънчат. Три прасета за вода.